Здравейте всички! Добре дошли на първи епизод от моя нов летсплей на играта Sid Meier Civilization Brave New World. Това е игрица, стратегическа, много приятна. Смятам да ви запозная изцяло с нея и в процес на игра ще обяснявам разни простите. Така, това е Sid. Не го разкрите, не ви трябва. Делста. Тук има всички DLC-та, Goten, King, Expand, пак тази игра има доста DLC-та. Между другото, играта е изтеглена от Замунда. Това означава, че не съм си я купил, съжалявам, искам да си я купя, не мога, както и да е. Тук има други. Leaderboard, Credits, View Replays, това са реплей, които може да гледате. Глупости като цяло. Модове. Така, модовете са софтуерни глупости, използвам модове на мой риск. Така, мултиплеера, който никога не съм цъкал. Option. Така, тук са option, няма какво да говорим. Нека кликнем Single Player. Това е Play Now. Ще ви пусне на рандом, ако започвате сега. Step Game, това е нагласата. World, ако вече сте започнали игра. Сценарии, това са битки, които са се случили в световен мащаб, исторически. Да. Setup Games, нека прекопвам. Най-отгоре можете да изберете коя държава да сте, както виждате има доста богат избор от държави. Доста богат избор. Ще видим кога ще сме последствие. Type of the map. Това е големината на картата и формата, нейната форма. Това ще има значение. Ще дам на земя, за да се образува всички континенти. Тук има размери. Може да е dual. Съвсем малко. Както виждате, tiny, small, стандарт. Аз давам на стандартен. Не, ще дам на larger. Това е трудност. Ще дам нормалната. За северник. Някакъв войник, крал, ето, дейти. On the best players in the world will be this level. Или хакерите. И тук е скоростта, с която се движи играта. Скоростта, с която да се движи играта, се има предвид колко бързо ще се правят проучвания и колко бързо ще се правят вашите войници, работници и дрън. Аз ще избера стандартната, тъй като тя не е много дълга, не е много къса. И сега ще трябва да изберем раса. Народ. Може да изберем между китайци, нидерландци, американци, турци, османци, корейци, ислямци и всякакви. Какъвто народ искате, можете да си изберете без българи. Сука, бля. Аз смятам, тъй като искам да бъда по-развит в крайните части на играта, т.е. технологията ми по-нататък, танки или други прости. Искам да започна, тук има бонуси, да. Това са бонусите на държавата си, двете и нейния флаг искам. Бонусите да са по-крайни бонуси, ако можете да ме разберете. Кой прави под по-крайни бонуси. Честно, доста се изкушавам да започна с Египет, но няма да го направя. Това са бразилците, които... Бразил от камп, интересно. Японците ми звучат като оферта. Нека го гледам. За нещо по-приемливо. Руснаците са оферта, германците. Искате да започна с Германия. Защото защо ви питам, вие не можете да ми отговорите. Айде, fuck it. Почвам с Германия. На Германия няма хубави бонуси за ранна игра. Може да започна с някой по-така дребен народ, примерно. Това звучи като доста интересна идея. Например, Зулус. Не, Зулус, те не ме кефят. Пепър маркет, папирус, не знам с какво са. Ще започна с византийците, защото византийци са неготини. Когато го включа, така, A20 steps. Тук има за нагласене още повече на играта. Може да изберете градовете, Max Turns, няма барбариани, рандом,
Personalities, глупости, One City, така, глупости. Тук можете да изберете тим. Тим е това, в кого ще се отбор, както може би усещате. Ако дам първи отбор и изберем, примерно, Александър Гърция, т.е. ние не можем да се напараме. Ние ще споделяме ресурси и други простоти. Но това не ме как да се случи, аз не искам. Това такава играта става прекалено лесна. И тук можете да добавите още ботове. Ще добавя така. Не, няма да добавям 20 бота. Не трябва. Ще добавя... Това аз броя ли са? Да, са броя. 15 човека ще сме. Нека започне. Имаме историка, ще ви оставя да слушате. Beloved of Byzantium and of Rome. From the lowly ranks of actress and courtesan, you became the most powerful woman in the Roman Empire, consort to Justinian I. Starting the late 520s AD, you joined your husband in a series of important spiritual and legal reforms, creating many laws which elevated the status of and promoted equal treatment of women in the empire. You also aided in the restoration and construction of many aqueducts, bridges and churches across Constantinople. Of course, къде си го четете нещо. Много дълго за мен. Така. Основаваме принципно хубаво да основете град някъде до вода, до река. Няма да не се удари тази възможност, нашия град ще бъде вътрешен Константинопол, което няма да е много хубаво. Така. Първо изберете скаутите. Аз не се нагласих време. Да кажем, че епизодът е станал около 10 минути вече. Или 5. Избираме мининг. Така. Ще обясня интерфейс в следващия ход. Може открим и телефона с гласа. С една секундичка само. Така. Отново съм тук. Нека обясня интерфейса на играта. Така, отгоре виждате проучването ни за увеличаване на просперитета на нашата империя. Трябва тези проучвания. Това е нашата наука. Науката влияе на това колко бързо правим тези примерно, колко бързо се вдига нивото на града ни и колко бързо изследваме проучванията си. Това са парите, капитала на държавата ни. Тук можете да видите разходите и приходите ни. Започваме с 35 и 5 от Константинопол. Това са търговията ни. Колко каравани или в последствие други неща им търгуват. Това е щастливостта на градовете ни. И някой им пише по Steam. Да. Една секунда. Така. Много се извинявам за това. Надявам се звука да е правилен. Значи, тук не стигнах. Щастливостта можете да видите приходите и разходите на щастливост, често казано. Не знам точно как се обяснява това. Можете да видите точките за Златен век. Когато държавата ви навлезе в Златен век, получавате повече злато. От всичко, което е дало злато, получавате повече. Продуктивността се увеличава. Тоест, това колко бързо се правят нещата и културата. Това е културата. Сега ще обясня за нея. Политиката по-точно на държавата ни. Shit. Okay. Политиката на държавата ни, това са бонусите, които приемаме. Кажем, че остават 10 минути. Това е политиката, която приемаме. Зависимо с каква политика приемаме,
по-късно ще може да приемем идеология, която да следва от тази политика. Това ще ви го обясня по-нататък. Това е туризм. Да. Впоследствие в играта ще можем да правим велики чудеса на света, като Великата китайска стена, статуята на Зев, статуята на свободата. Това увеличава туризма и приходите, които получаваме по-нататък в играта. Това е вярата. Това е религия, която после, ако разпространим религията си достатъчно добре, ще можем да манипулираме останалите народи. Така. Това тук е ходани. Не знам дали виждате мишката ми, но това тук е ходани. На първо сме. Това тук е годината на играта. Годината на нашето царство. Това е 3960 година преди Христа. Помощ, минута. И започваме тук. Дипломацията. Дипломацията е това, с кои държави сме се запознали. Като нямам велики държави. Има велики държави и малки градчета. Малките градчета единствено само можете да търгувате с тях, да изпращате каравани. Докато с великите държави можете да правите дипломация. Така. Доста рядко явление е това, че тези типове се спалнаха точно до нас. Това е много интересно. Ние ще ги завземем. Това са едно от тези малки градчета, за които ви говорех. Да, ето вече сме във война, както виждате. Музика. Това е изкуството, като туризма също. Това е, вече казахме какво е. И нека преминем към следващия ход. След което изместваме ето тук и те вече стават наши работници. Бърза работна ръка. Като съдя това нещо сме някъде в Азия. Така тези работници веднага ги придвижваме към града ни. Така. Това са на юнитата, движи се, стои на едно място, защитавай се. Да.